една от причините цените на имотите в София да са по-високи. Тя е инфраструктура. За нея плащаме цели 3 пъти, защото явно ние в България сме много богати и може да си го позволим. Един път, когато закупуваме жилище, втори път под формата на винетка и трети път, когато си заплащаме данък сгради. Защо това е така? Ще дам пример с квартал Малинова долина. Това е изцяло ново изграждащ се квартал, в който за сега няма почти никаква инфраструктура. Общинските пътища със съответните пешеходни зони и осветления се изграждат поетапно, забележете, от инвеститорите, които строят в района, а не от държавата, както би трябвало да бъде. Така че в крайна сметка инфраструктурата е калкулирана в цената на жилището. И асфалт, тротуар и осветление заплащаме по 3 пъти. Това е.